В това видео ще си говорим за Макдоналдс. Един малък бранд с над 40 000 обекта в 142 държави. Толкова популярен, че всеки ден храни около 1% от населението на Земята или приблизително 70 милиона души. С може би най-известният талисман, по-разпознаваем даже от образа на Исус Христос. Who's that? I don't know. You don't know? I don't know. George W. Bush? No, that's a good guess, though. Who's that? McDonald. Ronald McDonald. Но въпреки това, Макдоналдс не е ресторант. Ето, казах го. Веригата за бързо хранене изкарва по-голяма част от печалбите си не от продажбата на бургери, а от недвижимо имущество. Но, за да разберем как се е стигнало до тук, първо трябва да се върнем назад във времето. Нямах това предвид, но както и да е. Годината е 1940. Братята Ричард и Маурис Макдоналд, или накратко Дик и Мак, решават да отворят първия си ресторант. Преди това имат известен опит в кинопродукцията, но сменят фокуса и създават собствен чупан за хот-доси. Това ги потиква да отворят и собствено заведение, което кръщават известното барбекю на Макдоналдс. Причината е менюто, което предлагали основно скара и барбекю. В течение на времето, братята създават така наречената бърза система в кухнята. Остават само най-продаваните продукти – бургери, картофки, пайове и напитки, създават продуктова линия в кухнята и специално оборудване за изключително бързо приготвяне на храната. Залагат на система за самослужване, премахвайки нуждата от сервитьори. Прилагането на тази система не само позволява скоростното приготвяне на продуктите, но и минимизира разходите, като намалява нуждата от квалифициран персонал. През 1954 година Рей Крок, продавач на милкшейк машини, разбира, че братята Мак и Дик са закупили цели 8 машини за ресторанта им. Любопитство решава да го посети и остава силно впечатлен от тяхната бърза система. Веднага осъзнава потенциала, който има Макдоналдс и се включва в бизнеса. По това време братята вече имат 6 отворени заведения из Калифорния. Идеята на Рей е по-мащабна. Да създаде франчайз система от ресторанти из цяла Америка. Така, връщам се в настоящето. А какво всъщност е това животно франчайз? Какво му е толкова специалното, че много брандове използват точно тази система? Май ще и това да ви разкажа, но да видим дали не мога да го обясня в рамките на една минута. Обработващ я, пускай таймера. Да си представим, че това съм аз. Прекрасен съм. Аз имам собствен ресторант, развивал съм много добре, но за да направя бизнеса ми още по-мащабен, искам да създам верига от ресторанти. Що пък не? Обаче за тази цел ми е нужен много ресурс. Да оборудвам всяко ново заведение и да наема персонал. Да имам отлична система за доставки на продуктите и да следя, че качеството във всеки мой ресторант е на същото ниво като при останалите. Трудно мога да направя всичко това сам, затова и ми хрумва идея да продам лиценз или франчайз за марката, продуктите и логото ми и по този начин ставам франчайзър. Хората, купуващи франчайза ми или франчайзита, ми плащат начална сума, както и фиксиран процент от продажбите. В замяна на това те получават правото да отворят заведение със същото име, визия и меню, като моя вече доказал се и с редовни клиенти ресторант. Ситуацията е win-win. Аз разширявам бизнеса си, без да трябва сам да се грижа за всички ресторанти. Франчайзитата пък получават сигурност, че са част от голяма и устойчива верига от заведения и де-факто имат по-сигурни условия за печалби. Браво на мен! Успях да го обясня в рамките на една минута, но преди да се върнем обратно в миналото, правя кратка пауза. Ако този клип ви харесва, искате да виждате други като него, ви каня да цъкнете един абонамент за канала. Така няма да пропусне следващите видеа като маркетинга зад Nike, еволюцията на рекламата, тайните зад инфлуенсър маркетинга и още много други. Сега ви връщам обратно към историята, за да разберем точния момент, който превръща Макдоналдс от ресторант в компания за недвижимо имущество. През 1956 година Рей Крок вече оглавява франчайз модела на Макдоналдс и макар и да има известни успехи с развитието му, те са прекалено бавни и непостоянни. Но това се променя, когато се запознава с Хари Зонебърн, вице-президент на Taste Freeze, която е франчайз компания за заведения за бързо хранене. Хари предлага на Рей еволюционна концепция. Макдоналдс просто да закупува имота, на който франчайзитата ще строят. Макар и малка на пръв поглед, тази промяна е ключова за развитието на Макдоналдс. Когато франчайзито закупи лиценз за отваряне на ресторант, Рей Крок има пълното право да реши къде ще бъде локацията му, след като той е собственост на Макдоналдс. Това се споменава и във филма Основателят, разказващ историята на Рей Крок и участието му в развитието на Макдоналдс. You don't seem to realize what business you're in. You're not in the burger business. You're in the real estate business. You don't build an empire off a 1.4% cut of a 15-cent hamburger. You build it by owning the land
upon which that burger is cooked. What you ought to be doing is buying up plots of land, then turning around and leasing said plots to franchisees who, as a condition of their deal, should be permitted to lease from you and you alone. По този начин компанията си гарантира контрол на заведенията, поставяйки ги на ключови места в градовете. Ако се замислите, и до ден днешни ресторантите на Макдоналдс се намират и на ключови места. Из молове, по пешеходни улици, по оживени булеварди и тем подобни. Това са места с голям човекопоток и достатъчно отдалечени едно от друго, за да не си пречат. Друга полза от модела на Zonneborn е, че позволява на Макдоналдс да събират повече пари от франчайзитата. Освен началната такса от $45 000 и процент от печалбите, те вече трябва да изплащат на компанията месечен наем за използване на ресторантите. По този начин Макдоналдс влиза в ролята на хазяин и започва да изкарва огромни печалби от своето недвижимо имущество. Моделът на Zonneborn се използва дали изцяло или частично и до ден днешен. Среща се при други хранителни брандове, например Burger King, Starbucks, Dunkin' Donuts. Отделно се среща и при модни брандове като Guess, Zara, Benetton и други. Добре, в началото на клипа обясних, че Макдоналдс е компания за недвижимо имущество, а не ресторант. Но това означава ли, че всъщност изкарва повече пари от наеми, отколкото от продажбата на храни и напитки? За да разберем това, ще трябва да извадим калкулаторите и заедно да направим няколко сметки. Първо е важно да уточним, че не всички заведения на Макдоналдс се държат от франчайзите. Макар и компанията да се концентрира върху този модел на бизнес, около 7% от ресторантите се управляват директно от Макдоналдс. За информация ще гледаме данните за 2021 година, като през това време има 40 031 заведения в целия свят. Това означава, че 7% или 2802 ресторанта се оперират директно от Макдоналдс и 93% или главозамайващите 37 229 са франчайз. Както казах, моделът на Zonneborn работи с пълна сила. Също е важно да разграничим какво е оборот и печалба. Оборот е общата сума пари, която конкретна компания придобива, докато печалбата е оборота минус всички разходи, които тя има, за да функционира. Да видим какво се случва при Макдоналдс. Оборота на тези 7% за 2021 година е 9,8 милиарда долара, докато на 93% едва 13 милиарда. И тук ще си кажете, че явно няма много полза от франчайз модела, след като над 37 000 ресторанта изкарват малко повече от 2800 собствени. Да, ама не. Ако погледнем печалбите, 7% носят на компанията 1,75 милиарда долара, докато от 93% 10,75 милиарда. С други думи, Макдоналдс си запазва едва 16% от оборота на собствените ресторанти и цели 82% от оборота на франчайзите. Като причината за това е следната. Компанията трябва да плаща на всички разходи за собствените си заведения, докато при другите почти няма разходи, понеже те са грижа на франчайзито. И нека най-накрая сравним колко са печалбите от храна и колко от наем. Средният оборот на един Макдоналдс е 2,7 милиона долара на година. В него компанията получава 4% печалба или около 108 000 долара на ресторант. Ако съберем тази печалба за всичките 37 229 франчайза, се получава малко над 4 милиарда долара. Както споменах малко по-рано, печалбата от франчайз ресторантите е 10,750 милиарда долара. С други думи, компанията изкарва 6,75 милиарда долара от наеми и такси. Дори ако погледнем цялостната картина, на резултатите са същите. Поделих, че собствените ресторанти за 2021 имат приход от 1,75 милиарда долара. Ако съберем сумата заедно с печалбите от храна, получаваме около 5,75 милиарда долара. За същата година Макдоналдс отчита обща печалба от 12,58 милиарда долара. С други думи, печалбата от всичко останало е 6,83 милиарда. И нека ги сравним отново. При франчайз ресторантите има 4 милиарда приход от продажбата на храни и напитки и 6,75 милиарда от наеми. Общо за всички ресторанти е 5,75 милиарда долара от продажбите на сандвичи, картофки и коли и 6,83 милиарда от всичко останало. Или казано просто, Макдоналдс печели повече от наема на своите имоти, отколкото от храната, на която тя се приготвя. Искам сърдечно да благодаря на всички, които са стигнали до края на това видео. Както споделих и по-рано в клипа, цъкнете един абонамент на канала, ако искате да гледате и още такива видеа за в бъдеще. Цъкнахте ли го? Супер! Оценявам го. Очаквайте следващото видео след 2 седмици и за сега, айде, чао!